Боже, не разтваряй порките открехнати пред мене. Пия литри калвадоси, скоро си разкъсаха хилеса. Ангелите Божие са прекрасни, ребро и предимно денем. В училище мечтаех, нече и криле да заграфисам. Но защо децата са жестоки? Чувам, че ми отговаряш. Те са прекалено малки да играят на човеци. Боже, винаги сънувам сън един и същи. Как устата ми повтаря нанис от тревожни думи. Сам по себе си невярващ, вън от себе си възникващ, е за всички ни нееднозначен символът преобразител. И още едно нещо, казва се волиера. Това е голяма клетка, списка зоопарк, там живеят белогоните лешояди и скалните орли. Смехът се снишава в цирка, настъпва църковно мълчание. Перата от восък завихря, ръката си клонът подпалва. Поглежда с лице безнаследник към черните чернещи пръсти. Преди да изтене крилете, проблясват и пламват до купола. Отнели очите на майстора, боите рисуват с огньове. 5 пламъка, бели и тайнствени, охлаждат горящото множество. Оранжева майка отбива детето, понеже е жълто. Бащата я бие без милост, ах, как е отивало кърваво. Човекът е крайното в Бога, Спасителя има си демон. При цялата вечност и строгост намига от време на време. В подобни моменти артиста застива над извора с четка и прави така, че реките потичат оттатък небето.